Да изпечем тази красота. Разхождам си сега аз тук из селото, където живея, и забелязвам нещо супер интересно. Искам да ви покажа. Виждате ли? Зеленичко е, да, супер готино, но гледайте колко много дръвчета, и това са ябълки. Тук имаме джанки, имаме си синя слива, изобилие от плодови дръвчета. Обаче съм забелязал, че никой не ги обира. Капят си, така. Така че на мен ми дойде една интересна идея. Да си набера малко синя слива. Харесал съм си една супер рецепта, която искам да сготвя и да ви я покажа. Ето и сливките, да, знам, малки са, но пък са озрели. А това, което е безплатно, е още по-вкусно. Почти съм готов. Връщаме се вкъщи и се залавяме за работа, като първо ще си притеглим 300 грама брашно. Затопляме си съвсем за кратко 100 мл прясно мляко. Всички съставки, знаете, оставям подробно долу в описанието. Правим си малко кладенче в брашното и изсипваме млякото в него. Натрушаваме 25 грама прясна мая, поръсваме с 30 грама захар и покриваме да шупне. Отнема около 10 минутки. Може да започнем да разбъркваме. Не ми се мие миксера, гати мързила. Затова и на ръка. Обаче за малко да забравя две важни съставки. Ще ни е нужно още меко масло и едно яйчице. Сега вече може да спрем с леготиите и да умесим едно меко тесто, което след това да върнем в купата, да покрием с кърпичка или каквото там друго решим и да го оставим на едно уединение за 45 минути, някъде където е по-топличко, да удвои обема си. И докато чакаме, е време да се заемем с тези чудни малки сливки. Измиваме си ги, за да падне всякаква мърсотия. Хубавата новина при мен е, че по тях няма никаква химия. Никакви химикали просто. Няма защо да пръскаш един плод, ако после ще го оставиш да капе по земята. Та след това ги разполовяваме и премахваме костилката. А накрая ги разполовяваме на тънки полумесеци. Леле, после ще пада голяма играчка. Връщаме се към тестото, което е втасало перфектно. Избираме си подходящата вичка и я намазваме с краве масло. Взимаме си тестото и просто го разстиламе равномерно върху намазаната тавичка. И сега започва голямото нареждане, което ще изисква железни нерви с тези малки сливки. Но смятам, че си е заслужавало и крайният резултат е прекрасен. Включваме фурната да загрява на 180 градуса, но има още един детайл за довършване. Ще смесим малко конфитюр от кайсия и няколко милилитра тъмен ром. С тази смес ще намажем сините сливи. След печене ще придобият много по-лъскав цвят. Вкарваме във фурната за 45 минути. Да изпечем тази красота. Хора, той става толкова лесно и толкова бързо, само единствено нареждането, че са толкова мънички. Ама като са на аванта, какво ми пука? Ще си инвестирам в малко търпение, обаче нямам търпение да го разрежем. Чакайте! Още не сте харесали видеото, защо се бавите?